Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Антуан Станков пита по какъв начин в крайна сметка се определя броя на победите на един отбор. Защото след успеха на Пиер Гасли на Монца се говори за втора победа на отбора, при положение, че екипа в момента се казва Алфа Таури и е във Формула 1 тази година. Предишният успех на Себастиан Фетел е с Торо Росо, спечелен през 2008 година. Ако се наследяват победите и успехите на отборите, които се намират на едно и също място, то трябва към победите на Мерцедес в момента да прибавим тези на Браун от 2009 година и така нататък. Значи, или към Бенетон и Рено и така натам. Значи, това, което мога да коментирам по въпроса е, че действително не би трябвало отборите на Алфа Таури и на Торо Росо да бъдат смятани за един и същи тим, защото в крайна сметка екипа има съвсем различно име. Факта, че се намира в същото предприятие в Енца, където някога беше Минарди. И според, мисля, официалната статистика, не мога да бъда 100% сигурен, докато не съм видял това, което излиза като официален лист с спечелените победи и всичко останало, би трябвало това да се победи на два съвсем различни отбора и да нямат нищо общо помежду си. Защото Торо Росо наистина е екип с различно име и факт е, че много хора направиха връзка. Последната победа на Себастиан Фетел наистина е така, защото просто това е един скромен тим от Фаенца с предимно италианци и персонал и успеха на Пиер Гасли някакси по естествен път беше свързан с това, което стана. Но чисто статистически, официално, според мен не би трябвало да има записване на две победи срещу името, примерно на екипа на Алфа Таури до година в справочника преди началото на сезона. По принцип има един полуофициален справочник, който ползваме всички, финансиран от Филип Морис и раздаван от екипа на Ферари в началото на всеки сезон, където тези брой победи за двигатели, за отбори са отбелязани и се води за нещо като официална статистика, но наистина мисля, че няма как да прибавим втори успех към онзи на Себастиан Фетел от 2008 година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.